ще биси. Къде го скача? Не, не тук се качи тук или ще чува да хила 100%. Не, няма смисъл да се качи там. Той там вижда пак. Аз и от тук го хилам. Добре, айде да се връщаме. Правиме го, направим може да пробваме, това. Може да пробваме е тук между това да застана. О, не. Ама може би ще ви кливи там вас, така че по-добре не. Е на тия малките ще е супер удобно, там горе е супер гадна човек. А, мога да направя Queen Vizna. Ми, според мен, ако ключа добре, добре, това ни е единствения wipe spot, според. Освен е тук в тази част тук, където е. Където е... Да, освен това. Аз като вземе 3 смърти съм файн. Това е много трудно, обаче като имам мета и всичко да ни е малко по-добре. А, между другото, Dungeon май не е ресетнат. Ми имаме такова. Не ми ресетна, да? Да, аз това гледам, няма траш, няма нищо, викам го, просто... Бе, то ако може го активираме, е сета. Не, да, пише, че можем, но божа работа. Добре, сложил съм това в чакай малко само, чакай да седна да ям, че нямам... А я само видя всички си тука? Да. Между другото, мани вадома, аз взех в момента добри аз заред за първи път в живота си игра с... Имам един тълпа заред горе-долу. Човек, аз изхабих и 200 кари резидиум днеска, за да си дам едното биспър. Аз съм изхабил 250 за вчера и днеска. Аз съм много бъфнат, имаме 3 минути на... Готов съм аз. Гол, мите? Бъди готов. Гол. Добре, че имам аут поставен на ключа. Не се ли замислете, че сме метата реално, само като изключим мита? Ами те си мета, бе, няма мета, бе. Като изключим е по-дима, бе. Винаги така, като изключиш един и двама, трима и сме там ние. Еми не сте, ако представи си, ако беше един монг сега. Да. И всички да бяхме и добри. Да. Много взех да исках да ви кажа. Бе, едно гол. Тук между тонито с лъст и такова може би трябва опитваме да го пускаме. Ама няма опит на 21, така че беше може да сейв. Да. Да. Не беше много голям демиджа, а... Да, въобще даже мисля, че не беше. Чу да се... Как да завърта сега колодалните на... Ще избия 5 минути, не сега може да сейв. А ние тук ме диспелваш, нали? Да, окей. Просто разликата между паладина на класик и паладина на BFI някаква дебилна. То са всичко е така. Браво, браво. Зеро избързване. А, най. Не знам бе, то не е избързване, просто... Ма не, при нея път нещо се бъгна човек, аз не му бях във френча заобщо. Боже, колко повече ми се стаква инк пода, като е толкова дебел боса. Сега ще удари за много. Да, за 200 така минимум. Къде му кръвта? Тремор сме, нали? Да, да. 2% му свалих. Зеро ще бейдна. Добре. Защо не бе? Перфектно. Еми не е перфектно. Так му ще го закарам и сега е до групата там. Де тук си ти? Да. Някой сума раптор, не знаеш. Диспаваш ме, Анит. Фак. Ух, 41к. Ух, без раптор. Нямам никакви кулдауни. Аз нямам нищо тук. Малко е страшно. Нямам байби. Не, отцелих. По някаква причина не знам що. Бе, изтеглете се повече. Ма тя май не може да давам Darkness. Може би... Тук даже Personal смога. Стълвам. Един го изпуснах. Аз бутам, ама то... Това на кой ли ти съм пуснал, не би трябва да имам проблема. Али трябва да съм шляпния, бах ти малумната.
Много браво на добър стънзеро. Той спрътва му беше в ротейшън, ама е. Не, то беше да. Върху мисерито, което не прави демидж. Чакай. Мите, готов ли си? Чакай. Чакай. Да. Покажи се? Добре. Ех, пич, коматър избяга едното момент. Готово, вътре си. Върна се, върна се. Барк. Не мога да ги бия, не мога. Аз не мога. Шанс. Ми научи се, бе, като нямах. Виж, губа демидж. Добре. Ти ако си хвеста взе, точно. Само не го бийте, само не го бийте. Синьо. Синьо. За рейндж кик, братле. Не искам аз да се горе при него, искам да клива двата мова долу. Не го бийте, зеро, зеро. Не го бийте. Аз мога трикс най-бъл. Кикс. Зеро тук стреса за кик. Пак избих си трилата, това беше грешка. Бурнах, агро от скъл. Да. Пак избих си трилата. Как си сметата, Бодо? Имам пази да ръчно стискам. Можех да я пусна тук. Малко не, аз сега да искам да ми скликне. Абе, какво е? Това си е твой проблем, че си... Да, трем. Добре. Все пак ще касна обаче, той знаеш. Има трема. Тук е много страшно. Лошото, че нямам и 5 минути. Къде е по-малко? Той се качва горе на стълбите, точно отгоре на смицата. Много внимайте, към много ме страх от тези. Да убийте емисарито първо, преди всичко останало. Да убийте тотема, ако можете, това се опитам да кажа. Като не убиеме тотема, няма да би мало е демиджа от този дебелака, за да... Ама просто ще има повече пръща върху митко с стакова. Аз ги ресетнах. Емисарито, убийте го преди да касне. Найс. Убиваме тотема сега. Спелървам се, само да мине малко демидж тука. Ай, чакай да ми мине малко. Те, ако се излуша ми е малко по-лесно. Разбирам, ние ли сме много добри, какво става? Абе, това беше много по-клин от 19. Не, това е, защото не убихме тема, бе. Бар. Ме и не само. Това е, защото аз съм back in business, братле. Само никой да не спи на мене, но мога тук ще ви шляпна. Не имаш. Не стойте на мене преди да са дошли. Чакай, Митин. Чакай да са. Пурно. Няма, имаш много време преди това да направи първият челъч. Кикнах. Правя демич. Стълвам за всеки случай, защото ме страх. И бурвам за всеки случай, страх ме много. Тук е нещо не жава. Малите джигърноти се усещат обаче. Той има само един, бе. Не, да им пече върто кръвта им се... На джигърнатите се заемо висока. То ние направихме много демиш тук. Интересно е. Аз нямах блейд твърд в началото. Сега ще по-мъжът също е страшничък, така че не го подценяйте. Моля ви, гледайте да ги спирате възможно най-бързо тя. Фак, тя пак са в много гаден спот. Фак е. Те се връщат, така че. Е, пак са по-добре от брене. Да. Чакайте. Добре, мите. Стой. Гол. Гол ли каза? Да, гол. Просто малко ми е рейнджа. Мите, ти си на скъл, вземете си на хикс. Спрете джужото. Дайте, спрете. Зеро хикс, зеро хикс. Защото при нея път бях на скъл, брат, е? Зърпи си на двата. Не, аз мога да АОС тъна. АОС тъна, да. Защото той са двата, брат, не пърниш. След това скъл ще има. Кой им... Добре бе, хубаво, после ще го правя. Те ще умрат те, вече. Чакам да вия. Няма, не мога много да чакам. Хикс трябва да спреш. Аз ще го стъна. Не, имуна. И двата са имун. Зърпи ще трябва гауч и блайн. Ако има. Дайте да ги убим по-скоро.
Колко зеро, обаче просто не му се прави крат контрол. Ма не, то просто няма да имам... А, ще имам гълш. Той е последния моб, нещо го удари за 160к, го удари с нещо, му не разбрах. Пинг пода. What the fuck? Как го удари за 160к, си? Пинг пода е критнал, сигурно. Го. Го. Синьо, 3, 2, 1, го. Вало, кипваш ти. Добре. Времето ни е две ми... А, не. Май сме добре. Просто сме добре, май. Не сме... Мега ме добре. Не, времето е предостатъчно, въпросът е да не факъпваме никак. Вадо пак измъщи, Вадо пак измъщи. Добре, добре. Едно. Две. Пушкаме ли? Как сме? Ми, пушкаме. Да. Всички пушкаме. Пас. Секунд ход задайте. Ето баркаме тук, бро. Да се взимаме повече баркове. Майбета. Беше, не поемете тук, е много страшно за мен, имите тъй. Това бос ми разказва форми до парата. Значи имам Darkness, имам и Lust, тук ще се бъде. Ти имам Spell Warning, имам. Искаш ли? Дай го. Че дед съм пуснал нито? Ех, майка ми, да. Водо, изпребри ми да е Darkness. Тук малко ще остане повече, за да се възползвам Darkness. Всичко ти мач. Барка нито. Не убирай всичко къмитни от тази. Я бъдете къмитни и бъбло. Хубав бъбло да не го къмитни. Ще е добре. Търсвам скоро си на малко. Тук може да ваниш на малко по-рано, да знаете, че... Минайте бързо. В комбат съм умирам. И аз съм в комбат с нещо. Май стел от на това дете са. На стълбите. Трябва да може би ги разкриваш като тръгваме да знаем дали се горе. Ми давате много близко. Не, не, аз бях много далече. Ме вкара в комата още като бях на най-горното стъпало. Ето тук трябва да завиеш е така, от Лунайдър. Знам, но най... Това ти казвам, просто бях... Вземите реза, вземите рибата ръбъвка и просто се оправяме. Къде е рибата? Аз и Зеро сме на Хикс. Синьо и Скъл, аз съм на Анмарк. Зеро стъпва Скъл, ти си на Анмарк. Къде са, Вадо? Вадо, къде са? А, фак. Точно под нас, долу, не под нас, но долу най-долу на стълбите са. Най-долу на стълбите, качва се към тебе в момента. Близо напред. Гладал съм. Да, ти си първи. Че му аз имам next cast? Добре. Ти си next, Чимо? Вече стън. Не! Нямам. Не спа на фрики. Ще си имам стъл пак за малко. Аз имам нон марк.
това да се... Спрете чужутата, взел ти си нас. Имуне, имуне. Найс. А по принцип може да вземем емисарито за види си как... Момент. Взай го. И Хикс, убийте Хикс, че няма да имаме за джуджото. Убийте Хикс. Ай, пак проточва малко. Да, не може да убиваме Хикс. Изкарай ги, изкарай ги, не може да го спреме. Момент, това свърши. Цялото ми метал, what the fuck. Много е страшно това, нямай. Ще идем да го танкна. Не, окей. Сега не бързай, цел сте. Не бързайте, нека не ти хвати. Да. Окей, съм, може да поваш. Чакай се, кача вадо. Качил съм се. Добре, аз всичко е готово, да. Давай зеро. Стига да не брекнете CC-то. Абсолютно нищо не виждам тук между другото. Надявам се да е файн. Ете, имам барк вече барк, готов. Барк. Зегро, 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 зегро. Пърсано, спърс, спърс. Не мога да ви десна. Или не мога, имам тримата. Не, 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 не. Релискам, релискам. Джимо на синьо. Серо Хикс. Идвам. Да взема ли още една птичка или не? Не, две по две може би няма смисъл. Даже не, трите ще ги вземем после. Прибъхни ме като можеш. Бъхни. Да, аз да взимам една, да ще взимам синьо за DPS. Добре. Уйми за всички. Не ти имам и барк вече, така че... Добре, ще радваме. Супер. Само все пак не дейте бързо много. Зел, дай аз да им капна това пиле. Ма то не е до им капна. Трябва да го сапнеш, защото аз ще влезе в компът и ще ме видя тия. Да, трябва да го сапнеш. Имаш 5 секунди. Мите. Сапнат ли? Да, давай, давай. Давай да го... Нямам визия. Една секунда падаш рада. Нямах лайн офсайд. Момент. Готово. Дай зеро. Давай зеро, взимай. Ме едно по едно този път ги... Внимайте, внимайте. Фак паднах го. Пърсено се трябва. Darkness. Е, това пиле, видиш ли го скъл, не мога да го бия. Ами не мога го преместиш, няма как да се премести. Клади от другата страна колата просто. Ей, what the fuck, брат. Тъпи. Патка. И аз паднах, брат. Това е много лошо. Моя страна се мести, това ме изява. Добре сме, добре сме. Че и дед съм пуснал също. Ай, зеро, къде е тук отзад? Еми... Мите, взимаме пилето и убиваме без страх. Момент, Раскона, бадо ти си на този, който е там, да? Джимо, виж синьо, марка. Зеро, Хикс. Мите, агро. Чакай, аз пубам пилето ти. Метавам тук, какво съм. За много да го имам за глава. Човек, нямам митигейшън от началото на дънжена. Може да кажеш на Wisted Dreams? Не, прича просто... Може ли да вземеш другата група веднага? Веднага взимам. Дай. Значи ще направим много дамидж. Тя ми се върши метата, но пак ще правим. Пикнете ли? Ми аз гледах дженери. И бях някакви... Аз пак нямам никакъв демидж на друг. Малко на Хикс повече. Yeah.
Качете се нагоре. Ти не се ли кинете шляпът? Аз ще намерете за мен. Бойте ли сега има? Я ще спех да потна мес. Никакъв... Ще няма бие крилата. Ще бие крила на следващия пол. Владо, ще имаш ли методи? Как си? Не, няма да имам. Ако искаш да направим и отстрани първо пола, не знам как се дадите с колданите. Как се дадите? Обсъдете го, обсъдете го. Да, не, не, пувай, пувай, не аз пувам. Ще не може просто трябва да... Може да трябва да... Спърсвам. Ще губих агъл от... Играх елемента от тук да оживя. А, аз чудо тук да. Не, те го бахна. Взимам позиция. И... Готови ли сме? Къде е то конфесор? Няма конфесор. Хикс и вазо. Аз съм не то. Дърб гледай Хикс. Гледаш Хикс. Тръгвам. Скъл гледаш, дърб. Гледай Скъл Зеро. Особено е сега в началото. Не влизайте в началото на... в тези. А уестъмвам сега. Сега гледайте по мобовете, които са най-много кръв. Нямам и тях. Да, добре, няма време. Това е хубаво, че съм свикнал вече. Може ли вземем бар емисарите мите, как е, как... Имам бар мите, искаш ли го? Да, и вземем емисарите. Имам и Darkness, ако искаш също. Дай го, дай го. Метавам и Darkness. Мите, ще получи някой инфаркт някой път. Как ще на който? Мите на тебе, на тебе, мите на... Кайтвам. Въртекс. О, така, те си ме напърдешно. Стъна ги. Така. Взимам другата принцеса. Не, не, изчакай, изчакай, нека да умре от тази. На нито на тебе, да. Те ти ги пълна ли другите? Ми, не, трябва това, това, да се готови. Защото е двете принцеси само. Няма смисъл. Пак. Добре, двете принцеси, двете принцеси. Не е варо, не е варо. Не е варо. Ма нямаме много време. Предишен път трябва само да ги танкваме човек. Нищо не правихме и след това е станало. Разфюжен единия, на Нито. На Нито. И другия е. На кой? На кой другия? Кой? На Митко. Не, не, не. На Базеро. Колко? Станете, да, станете. Може би да... Това забавих, не трябваше да вземем може. Имаме 9 минути за 2 босса, бе, и една и 2 моба. 8 минути имаме, да. Трансфюжен. Джимо. Спрете, пустам. Не, го спири, той стига. Ще тихме един път шуто. Давай, давайте, го. Някой трябва да бейтва тук. Джигър. Аз. Ти ви да бейтваш, Джимо, бутай ти, ако трябва. Защото нито не може. Всички хмеле, Джимо, ще те чаржнеш, ще убие това на 20. Бутам с Бима, а Бима не бута. А, Нито! Тъба как? Добре, няма да се там, просто ще купи това. Тогава бите по скъл. Тъй, не. Бите по скъл, повече. И бите по това само като го няма скъл. Ама го декърся, Нито, за да се върши по-бърз. Да. Добре, ако чарзне, това ще му би. Без с него му остане на 20%. А, не прави толкова много демич. 2 секунди само. Това ще да седне, първата гладира. 3, 2, 1, го. Вот молите ли спелвайте, като много е важно. Да. Искам ли. И все пак и Джимо може да изпълна рязко. Да, ма. Ууу, това от един тик ме сваля. Визио 30% от къща. Тук пърсано с на това. Пърсано с на трансвижена. Сериозно, пърсано с. Само не поемайте топ и трябва сме файн. Ще дам Darkness на следващия трансвижен. Рут е тука. Да.
метавам даже. Ще имам още една просто за другия босс. Събирайте. Събирайте се за Darkness. И гледайте топка на габарите. Blind Zero. Това е толкова крит на глобаше. Ще трябва май и ще стигаме до още едно. Тук пак пърсна с тя. Или хилт под скамията. Е, аз съм с трампелите, няма страшно. Те ще умрят един тип, бе. Сега не умирайте тука, не може да позволяме тези секунди. Чакайте, чакайте. Е, what the fuck? Аз мислих, че аз умрех. Релиска, релиска. Зеро, прекарай ни с шот. Не, ние не сме отзад Джимо, стой. Нас не тука. Огньовете не гонат. Или ние тех. Шрадвай. Може да го направим, просто трябва да играем чисто. Защо не е дори близко. Не, ма да ми заради полшанката за пула, вахти. Аз не секам пот на новия тъпос, няма смисъл. Аз не секам пот на новия бос. Аз имам 19 секунди до... Може да заради, да. Ако си чакаме. Не. Това беше стейджът, за да изчакаме. Виж кой какви бъфо има, дай една риба, аз съм умирал. Дай риба, за да се бъфнем максимално. Това съм риба. Лъс на пул и гол. 3, 2, 1, гол. 5, 4, 3, 2, 1. Това начинам, ако ще ги делитни, тя само ще ги стъпна. 5, 4, 3, 2, 1. Никой ли нямаше дамедж, брат? Братле, 20 единца, не е. Хора, този го убите, хора. 5, 4, 3, 2, 1. Чу, спок. Добре, ще паза IP. Не извайте толкова. Не си разпожавай, правя го сейф и сме файн. 5. Некои ще ги делитва ли следващи? Да, аз. Добре, аз ще пазвам. Не, аз имам само iBeam, така че ако имаш нещо го пусни си. Е, Айрис. Пусни го. 5, 4, 3, 2, 1. Има едно малко, внимайте го. Зад нас. Е, много рано го пуснах, what the fuck. Нищо има earthquake. Кво? Заради ми between this. 4. 3, 2, 1. Не бе, просто ги делитнах с това. Аз Blood of the Enemy ли имам? Не, Between the Eyes. 5, 4, 3. Спреднат с Blade for the Enemy. Имам мета сега, за следващите ще мета са. Аз ще ги делитна следващите. Самичък. Елата е тук, на луна всички. Гледайте си в краката най-вече и с края да е окей. Станат малко минаваме. 5, 4, 3, 2, 1. Аз би трябвало да ги поиспарете си. Не, далече, сейф, просто. 4, 3, 2, 1. Вивам. Гарите ма под нея. 3, 2, 1. Май се пташам в първо и тогава ще бъде. Внимайте, гледайте в краката. Директно убивам, няма да паза да убивам. Ще ги стънат и аз, дъвнете се просто. И фокуснете босса.
Fucking hell. Аз дигнах нек левел. О! 440! Fucking kill! Супер траш! Защо? Не мога да го съжда това лепа. Супер траш е. Fucking hell. 22-то отгоре. Ей ми момчета. Naxi damn is back is in business. Само това ще ви кажа. Аз само да ви кажа, че имам 22 тода горе и не мога да го си играя цял седмица. Ами... Тъжно. Тъжно, брат, може би трябва да измислиш нещо.